лице. Ще работим по случая. С детектив Пикачу. И това видео не знам как ще запълни 10 минути. Но да започваме. Поредното интро без каквото и да е въображение там. Късане. Късане. Всичко е късане. О, отзад има някакви детективски неща нарисувани. Ама не знам кой къде да филма. Детектив Пикачу. Беше ужасен. Не ви го препоръчвам. Така, нека да разгледаме промо картите. Имаме карта с Булбазор. После имаме карта с Снъбъл. После да имаме карта с самия детектив Пикачу. Фродата Дедпул. И Сайдак. След това имаме нещото, заради което струва толкова цялата кутия. Фигурката на детектив Пикачу. Който има детективска шапка и лупа, която сигурно също е детективска. И може да го използвате като фигурка, като го поставите някъде и стои така. Невероятно. Между другото, излезнаха гласуванията след Community Day. И вече знаем кои ще са покемоните за юни и юли. За юни! Правилният избор на всички покемона, за който всички трябваше да гласуват, е Weedle. Така че ще имаме Weedle Community Day. А за юли някои хора са пълни идиоти и в това се уверявам всеки път. В смисъл, аз съм прост, ама как може да има и по-прости хора от мен? Ghastly Community Day през юли. Това Shiny изобщо няма нищо интересно в него. Само когато Gengar Mega еволюират, има нещо. Я и тука има код карти. Трябва с 4 карти, едва да има нещо рядко. Имаме Дито, Тиглипъв, Ликитанг и Булбазор. Тези карти от Детектив Пикачу са толкова интересни, колкото е и Ghastly Community Day. Единственото хубаво е, ако Gengar Mega еволюира и тогава му имаме шайнито, иначе трябваше да гласуват. Поне не гласуваха за Squirtle, което вече го имахме и без това ще му дадат и безполезна атака. Така, ето ги картите тук. Имаме Мистър Майм, който кара мотор. Сайдък, който го буди главата. Снъбъл Дед се сърди. И халюцигенна гъба. Ето и код. Третото пакетче. Трябваше втория Community Day да бъде на Самчу, защото има едно от най-готините шайнита. Ама какво да се прави? Две неща са безкрайни. Човешката глупост и покемон картите. Ето имаме пак халюцигенна гъба. Дали ще имаме абсолютно същите 4 карти като от предишното пакетче.
сърдица Снъбъл, Сайдък, който го буди главата, и Мистер Майм, който кара мотора. О, не, изкарахме нещо готино. Мюто. Май това не е готиното. И имаме две пакетчета. От тук още една код карта. Ако му трябва на някой, май за да получите тази фигурка в онлайн играта на покемон карти. Така, имаме две пакетчета от Слънце и Луна. Едното е основния сет, другото е горещи сенки. Горящи. Не горещи, горящи. Кой знае, може да изкараме Чаризард Дъга. Така, да видим как трябва да изкарам код картата и да не разберем ряд къде карта ще има. Ето така. И слагаме три карти отпред, както всеки път може да махнем енергията, която е фея. И сега гледаме по-интересната част от клипчето. Имаме топка. Имаме пинсир. Имаме спрей против пинсира. Имаме стъфъл, тушено мече. Имаме Тугидемар. А този се казва Роди Поди покемон. Категоризиране така. Мислих, че този Роли Коли от Галър е такъв, ама както и да е. Имаме Алолански Граймър. Имаме Формантис. Имаме Космок. Бляскавата ни карта е Голдък. И рядката карта е Лайно. Днеска се събудих и осъзнах, че ще съм кръг през целия ден, така че и от тук не очаквам да изкарам кой знае какво нещо. Ще има ли с... къде е код карта? А, малко щупена. И така, видях какъв цвят е и знам, че няма да е нещо хубаво. Но може да разгледаме карти. Та ето го кода. Три карти отпред. Енергията е огнена. Дали това ще бъде Чаризард накрая? Естествено, че не. Имаме Семисейдж. Имаме Електрик. Имаме Пуфаланд. Още един Тогедемару. Уимпот. Алолански Вулпикс, Мяут в Гърция, Риол на плажа, може би в Гърция, Мяут в Гърция ни е бляскавата карта и рядката е един Аракуанит. И така, днеска не изкарахме нищо смислено, но какво такова? Sometimes win, sometimes don. Това е рядкото нещо, което изкараме. Това е нашето рядко щастие. Колко време да ще отнеме да се фокусират и двете? Аха, ето. Дано това ми го покаже като тъмнел. И е време да се насладите на 20 секунди тишина. Yeah.